Добър ден, дами и господа. Днес имаме тежка вечер, тежък сервис. Сега съвет към сервитьори и сервитьорки как да привлечете внимание, за да изкарате хубави пари от бедни и богати, няма значение. Сега, панталона на Бенето от Италия с ръб. Обувките Долче Габана на дупки от Монца. Ето, показвам. Да не се изморявате. Така. Ризата Версачи, пак с ръб. И най-важното при един сервис сега. Магнитният елек, който се поръчва от Дубай. Тук го няма. Значи между плата има магнит. Обличате го. Е така. И сядат господата. Значи той не вади парите. Елека е магнит на хартия на пари. И самия елек прибира парите. Може работите 48 часа, 5 минути почивате, пак 48 часа. Това е тежкия сервис, дами и господа. Утре новия елек. Приятен ден!